Скъпи телевизионни приятели, започва Балкан Фолк, седмичното телевизионно предаване за музикален фолклор. В хубаво настроение и с огромно желание да ви бъдем полезни, от името на целия творчески и технически екип на предаването, благодаря ви, че избрахте нас. И ви уверявам, че направихте верния избор. Подготвили сме пъстра китка от фолклорни изпълнения, с която смятаме сериозно да ви впечатлим. Останете пред малкия екран и просто се забавлявайте заедно с нас и с участниците в предаването. Грижата за емоционалния заряд на предстоящите 40 минути поемаме ние. От вас ще се иска единствено съучастие, ако може. Бъдете активни, пейте и танцувайте, па макар и вкъщи. И за да ви спечеля още тук и сега, предлагам ви кратък видеоанонс с предстоящото в днешното издание на Балкан Фолк. Първото изпълнение днес е на мъжка фолклорна певческа група Русали към Народно читалище самообразование 1928, село Бачево, община Разлог. След това ще чуем две песни в изпълнение на женската група за автентичен фолклор към Народно читалище Народни будители 1926, село Сапарево. Предстои в Балкан Фолк да видим и групата за автентичен фолклор Златен клас от село Венец, община Опан. В рубриката Откритие ще ви запознаем с народен ансамбъл за танци Визерунки, град Полтава, Украина. В края на предаването ще ви припомним четирите песни от класацията Песен на месец юни. Вече видяхте какво предстои днес. Хайде сега да започнем с първото изпълнение. В този брой на Балкан Фолк ще го открием с мъжката фолклорна певческа група Русали от разложкото село Бачево. Димитър Ганджов е художествен ръководител на формацията. Локалното изпълнение и съпровода на песента, убедена съм, ще ви харесат. Чуйте ги! Телевизионни приятели, сега е време да чуем и изпълненията на женската група за автентичен фолклор от село Сапарево, община Сапарева баня. Този състав работи под ръководството на госпожа Спаска Кудева. Да ги чуем. Ра-ра,
представите? Казвам се Спаска Кудева от село Сапарево, ръководител на женска фолклорна група към Народно читалище, Народни будители, село Сапарево. В кои музикални форуми участвахте днес? В Балкан фолк. За кой път съставът идва тук? То почти всяка година, с изключение на миналата година, идваме. Харесва ни самия фестивал. Какво изпълнихте днес? Днес изпълнихме автентични песни от нашия край, женската фолклорна група, заедно с детската фолклорна група, които заедно на сцена изпълниха една шопска китка, предимно песни с автентичен характер. Тази линия ли следвате, деца и по-възрастни заедно? Да, определено децата пеят и обработени фолклорни песни, но напоследък наблягаме на автентичните, защото жените са в възраст, която вече не могат да пеят, не могат да пътуват и трябва да има младо поколение, което да ги допълва и което да ги заменя след това по сцените. Добре, благодаря ви за това интервю. Ще ви очакваме отново на наши сцени. Имате ли намерение това лято отново да участвате? Да. Стига да имаме покана. Ще дойдеме, да. Благодаря ви и до нови срещи. До нови срещи и аз. Благодаря за поканата. Продължаваме напред. Следващото ни предложение е да чуем и песни от репертуара на групата за автентичен фолклор «Златен клас» от Старозагорското село Венец. Ръководител на формацията е Жулиета Димитрова. Мореная твоя река, радио сняла.
Здравейте и добра среща в Китен. Радвам се, че отново се срещаме тук в този черноморски град. Първо да споделите как сте. Добре сме, чувстваме се добре. Всяка година сме тук при вас, когато напоканите. Състава се увеличава всяка година. И така. Какви песни изпълнихте днес на сцената на Еврофолк Черно море? Ами, две песни изпълнихме групата. Разлюляла се и Драгана и Станчице. Индивидуално изпълниха две певици, Добринка Станкова и Светла Михова. Повече за тези песни да разкажете. Как ги избрахте? Защо заложихте на тях в това представяне? Ами, тези песни са стари песни от нашия край. Много години са пеят. Имате и хубава носия. Поканихме ви за участие в официалното откриване на фестивала, именно за да се види този костюм. Няколко думи за него. Ами костюмите не са от нашите баби, прабаби. От селото така ги събираме, за да сме всички почти с еднакви костюми. Станали ли са още много такива пораклите в старите къщи, старите хора? Ами има, обаче не е вече така, както преди години е имало, нали? Събираме от тук, от там. Какво е вашето усещане? Ценят ли местните хора фолклора си, тези носи, песните? Какъв е духът в селото и какво е настроението на гласата към всичко това? Ами ценят го, нали, населението ценят нашите песни, също носиите и настроението е добро. Харесват на всички, където отидем, получаваме награди. Доволни ли сте тук от оценката на журито? Да, доволни сме. Радваме се, че сме наградени.
Днес в рубриката «Откритие» вниманието ни ще бъде приковано от изпълненията на народен ансамбъл за танци «Визерунки» в град Полтава, Украина. Този състав беше сред участниците в 11-я европейски шампионат по фолклор и отбеляза достойно представене – златен медал и номинация за гран-при «Златен Орфей» и трето място в крайното класиране. Бих искала да зарадвам и вас – телевизионните зрители, с поне два от танците на нашите украински приятели. Гледайте ги! Хлопці, вам журитись, зараз будемо веселитись. Ану, музики, заграй веселої! Потанцюємо! Потанцюємо! Жартувати, час зубок нам танцювати. Візьміть, дядько, на зубок за останній наш танок. А? За танок останній. А? Згода, хлопці. Танцюйте, танцюйте.
България. Как се чувствате на българска земя? Знаете, отлично себя чувствуем. Отлично се чувстваме. Българската земя удивлява, вълшебна земя. Доброжелателни хора, гостоприемни домакини. Ние сме много щастливи и доволни, че сме тук. Хубав шампионат, красив шампионат, силни колективи. Имаме с какво да изненадаме журито и зрителите и се стараем да го правим. По мое мнение, шампионатът е на много високо ниво. Нашия танцов състав танцуват участници на различни възрасти. От 20 до 50-60 години. Но когато танцуваме, ние всички танцуваме цял живот. Възрастта няма никакво значение. Има значение само това, че получаваме огромно удоволствие от това, че танцуваме. Ставаме хора на една и съща възраст и въпреки, че имаме различни професии и учители, и бизнесмени, и студенти, но ние просто обожаваме да танцуваме. Изпълняваме фолклорни танци. Днес танцувахме танци от нашата област, която се казва Полтавска. И тези танци са направени от известната украинска хореографка Нина Уварова. Ние се опитваме да запазим нейния стил и да предадем тези танци на новите поколения. Така че днес представихме танци от нашия регион. Утре ще бъдат други танци. Утре ще е друг ден. Ще покажем украински танци и танци на народите по света. Преди това участие имахме изяви в Унгария на фестивал. В Македония също, в Чехия, в Австрия, в Украина. Но въпреки, че сме много млада група, ние не чакаме, не стоим на едно място. Ние пътуваме и показваме нашите умения. Имаме много награди. Имаме три гран-при от Гърция, от Австрия и от Чехия.
12-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк предстои. От 1 до 6 юли 2020 година участници от всички краища на Стария континент ще радват публиката в едни от най-красивите български курортни селища – Несебър, Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас. Високи награди и телевизионна популярност за участниците, класни и завладяващи изпълнения за публиката и телевизионните зрители. Заповядайте и станете последователи на идеята за сближаване между народите чрез музика, песен и танц. Стигнахме и до момента, в който трябва да си припомним четирите песни, които участват в класацията ни Песен на месеца. Слушането и гледането внимателно тук са задължителни. Ne les
приятели, ако вече сте направили своя избор, то гласувайте за песента, която ви харесва най-много, за да я направите първа. Направете го на телефон 062-62-34-64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нас е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. До следващия път, по същото време. Аз съм Весела Кънчева и ще ви очаквам пред малкия екран.